Така хора, тъй като аз съм the host за New Year's Party и в момента ще купуваме с Жаки и с Рири. И трябва да вземем сокове, чипсове и не знам какво друго. Сега ще разберем. И сега ще дойдете на Fat Journey с нас. Ден 1. Рири ще е камерамена за днес явно. Абсолютно. Браво, Жак. Първото нещо, което ще потърсим са замразени пици. Ма застани пред нас и върви назад. Да се блъсна добре. Са замразени пици, завои. Замразени пици, завои. Забръснали. Няма да гледаме наистина, ще се направим. Първата пица, която избрахме, тази ще вземем 2 от тях, Ужас. тъй като Сме много. това е различно. Ама има гъб. Добре, ще вземем друго. Чакай. Добре, ще вземем мини пици, тъй като сме яки и ще вземем мини пици. Тя иска пица на Пес Патрул. Където с пица? Ей, там. Ето я. Няма да вземем пица на Face Patrol. Ще unseriously overpriced, само защото има картинка на Face Patrol. Абсолютно. Абсолютно. Толкова пици стигат на една, две, три, 4, 5. Аз мисля, че стигат. Аз мисля, че стига. Добре, отиваме към напитките. Ето го пробвам. Второто нещо, което ще вземем е чипс. Взимай, ма, брат, има 10 вида. Добре. Аре със сол. Взимай с сол. Ще вземем с такова. Hello guys, editing power right now. И тук просто избираме чипс и е прекалено скучно, така че... Да. Аре, вземем ментос. За какво са? За който са ментос. На следващата сутрин, нали знаете как като са напили и устата ви е някаква гадна? Взимай. Сладко. Ей, такива. Взирай. Айран. О, обичам. Аре. Ще взема айран сега. Аре към напитки. То няма да има място. Окей, нека да направим някакъв спаун пойнт. Аз иду назад. Назаде. Да направим някакъв спаун пойнт, да се организираме тук нещата. Няма място. Навсякъде няма място, ще направим място. Така ще любим на всеки. Аре. Праскова, апълка. Ей, апълка. Ето е Жаки. Аз съм Жаки. Искам да те снимам как разглеждаш соковете. Добре. Чакай бе, аз съм тук. Are you serious right now? Ще вземем кактус. Ще вземем ябълка. И ще си правим бивита. И Абсолютно. вишна. Трябва да вземем много портокал сок. Аз ще да вземем от тези сокове са пи най-много. Защото този брат, кой ще го пи? Кактус. Брат мой, правим бивита. Хубаво. Значи това го вземем, ама портокал сок, брат. Трябва да вземем портокал. Кой ще пи? Мислех, че от... 2 лева е. Да, мислех, че от тези дома, дето са за това. Взимай два с портокала. Обичаме един портокал. Ананас. За бибита. Ами не, хора, не си направи Виви и никой не докосна сока от кактус и сока от ананас.
Как се чувствате след този инцидент? Супер, супер. Как се чувстваш да бъдеш изнасилена? Ами това е много тежко нещо за моята психика, тъй като не е много стабилна. Ама предполагам, че ставам се толкова. Предполагам, че ще ме мине бързо. Съгласен съм. Защо изнасилвате хора? Не, но. Аз мисля, че това не беше изнасилване, защото тя deep down го искаше. А и аз... Не е вярно, не е вярно. Ама, Чакайте. Ама миналото ми. Изчакайте. Аз си мислих за други неща в този момент. Пробвали ли сте да ходите при психолог? На мен не ми трябва психолог, аз съм стабилна за разлика от нея. А и тя тайно го искаше. Тя въпреки, че ми каза спри, тя просто го каза във флирти начин. Колко пъти вие чухте ли това? Да, съгласен съм. Аре, продължаваме. Не знам за какво съм съгласен. И пици Всичко ли взехме. взехме? Май да. Фъстъци. Айде, връщаме се при. О, да. Искам. Фъстъци ще взимаме ли? Абсолютно кино. Стана време и аз да се събличам. Да се стрема. Требали? Той мен тама, баблярко. Еми, Хора, ще се завърнем след касите, защото искам да ви покажа положението. Погледнете. It's so bad. Ще чакаме цял ден. Окей, гайс. Тук сме. И сега ще... Аз ще взема и тази турба. ако ще дай се разберем, защото най-малко. Не. То това е лек. Вземи. Има един чипс там. Ама не сега, не се отвори нещо, ако искаме, брат. Не. Един чипс остана, гайс. Добре да го отворим, това е. Аре, Аре, това е знак на истина. да. О, да, ти цялата кухня е ревала, брат. И аз ревах тук. Всеки ден се чека тази револвер. А там си крик с Хриси. Да, и ме търси. Излизам. Я видим кой има математика. Леки математика. Окей, моля си пенсата. Асансьор. Как се казва това? Да. Как се казва той? Хладилник. Лайф материал. Хора, тя така се пише в Инстаграм и тя така се пише в Инстаграм. Последвайте ги. Like them up. Аз имам лайф, гайс. She needs a husband. Купихме пиратки и фойерверки и се надяваме всичко да е наред, да не се изгърмим. По-късно в видеото ще видите как ги лайтъпваме и дали някой е влезнал в болница. Нещо се боли. Какво се случва тук? Кога снимаш на бара? Това не е ли женската? Това не е женска. Еми Георгиева, правилно го няма. Ден 2. Това е много малка част от целия багаж. Хора, ден 3 започва с щупването на... Тя си беше полущупена. I'm not joking. Еми, той няма да бележи. Хора, погледнете колко багаж има. Не знам как ще го пренесем целия. О, колко сладко. О, любимата ми къща. И моята. Абсолютно. 7 за реч. Точек си бати пан, не е точек, да го отваряше, брат. Няма да се Много време. Елате да
врата отвънка, да запалим печката вътре в... Това и всяка врата се затваря да се топли. Бррр, много е студено. Патапим. Бър, патапим. Имате ли запалка? Да. Не. Не. Що? Добре, обаче. Търсете пак. Имате ли? Не, мама беше дала за всеки случай. Сигурна ли си? Давай. Хубаво заедно на тати после. Защо му? Tactics. He's trying to know if we have a lighter, so he knows if we smoke. Why would we should say? You're the best niggers of my life. Сега трябва да оправим хола, в смисъл там, където ще сме, да оправим столовете, да оправим масите, после да се гримираме, да се оправим и после да разпаковаме всичко и да подготвим. Niggers. Къде? Като натараме яйцата й. Сега ме напред си яйцата. Абсолютно. Сега я вигни оттам от седаля. Тук ли? Идей. Малко по... Дай се тук. Така хора, хейрстайлист Рири, в момента се гримираме. Тя ми прави косата, Мария се гримира от другата страна и в момента трябва да си направя миглите, без да мърдам, защото живота ми is on the line. Абсолютно. Забравих да снимам през цялото време, обаче ето ми го мейкъпа. Но ме як брат направо. Ето я, Мария, Я съм тук Рири, Жаки. Имам панделка. Общо, ние сме 4 човека и това са нашите цигари за вечерта. Що? И чакаме другите. Това е масата. Циквеник, сокове. Бате, верно ли бе? Нещо си някакво месо. Сокове. И да, гайс. Чакаме другите. Яо! Пияна съм. И сме с Рири. Мисля, че това е края на влога, ако не сложа други видеа. Също тека парече. Не, много не, нищо, аз не мисля те. Така хора, това беше моята подготовка за нова година. Надявам се да ви е харесало това видео. Надявам се да ви е било интересно и до следващото видео. Бай-бай!